Здравейте отново! Тази вечер в шоуто сме с актьорите Силвия Петкова, Сава Иванов и Борис Сарафова. Сега, някои казват, че любовта трае 3 години, макар че аз съм имал и много по-бързи любови на пияна глава и още по-бързи, когато съм бил трезв. Следващата ни игра, така пише, в следващата ни игра ще видим как любовта се променя с времето. Колегите са ни подготвили тук няколко задачи. В едната купа имам двойки, ето едната купа. Имам двойки, а в другата купа имаме ситуации, които нашите двойки ще разиграват по време на рекламите. Отредихме първата двойка. Тя ще бъде състояща се, как си измислим тия думи, от Севар и Силвия, които вече са на позиция. И те ще играят двойка, която е от 10 години заедно. И тя съобщава, че майка й ще дойде на гости за 2 седмици. Когато чуем сигнала, пак спираме. Давайте, деца. Къде беше снощи? А? Къде беше с нощите, питам? С колегите. С колегите. Да. С колегите. Ти къде беше с нощите? С децата. Къде? Къде беше с децата? Така, ако ти не спреш да си оставяш чорапите навсякъде из къщата, ще имаш големи проблеми. Обещавам ти. Обещавам ти, че ще имаш огромни проблеми. И само да ти кажа, че утре майка ми пристига. И ако това го направиш пред нея, ще имаш много по-големи проблеми, повярвай ми. А ти си тръгнеш ли, ако тя дойде? С удоволствие. Да те оставя сам с нея, нали? Супер, да. Да. Супер. И с децата ще ви оставя. И ще и да знаеш и къде? Къде? На спа! Да се на спа! Ама ходи! Следващата двойка. Теглим. Какво ми стана? Не знам. Борис и Севар. Силвия, заповядай до мен. Какво? Борис е новото гадже на твоя мъж. И двойката, която вие играете, скъпи влюбени, е двойка, която е от 5 години заедно и той продължава да не успява да я задоволи. Това вица, който ти го разказва. Ще стане, чакай малко. После го... Аз ли? Да. Дайте от ти започваш той. Чакай да застана като на... Застани като си искаш, бе, човек! Ама аз... Да дишаш ли още? Си шумно е, не дай да ревеш пак! Като... Какво? Ще кажеш нещо? Тапанар? Добре, като... просто... Не ми замахвай, не ми замахвай! Аз много се старая. Стараеш се? Много. Колко? Много. Колко? Е, толкова. Колкото ти е... Ти нали знаеш, че мен това не ме притеснява? Кое не те притеснява? Малкия. Стига да го нямах, но... Оп! С тебе сме. Двамата ли сме? С тебе сме. И... Или ще ви теглим? Не, аз изтеглих. Добре. Аз и Силвия. Двойка, която е от една седмица заедно и не може да се наслади на любовта си един към друг. Много се радвам толкова, че ще ходим в нас по-тре. Ковид! Ковид! Що се дърпаш ни от една седмица все пак? Аз го чувствам това все едно... Цял живот те познавам, честно. Една седмица е това. Много яко. Супер. Много си красива, просто. Честно. Знаеш ли как си още по-красива обаче? Гола. Сеш се. Искам да ти се насладя. Като разтопен шоколад, изваден от фризера. Като мине ковида. Ние можем да го минем заедно. Дами и господа, това беше нашата актьорска вечер. Бяхте страхотни. Севар, Силвия, Борисова, перфектни. А сега, дами и господа, гледайте съветите на Гъмоотвод. Ало, Николов. Николаус. Добре, бе. Леголас. Сета, къде ходиш, бе, момче? Не ми отговаряй. Айде, чао. Скъпи зрители, получих писмата ви и сега вие ще получите моите отговори. Ето ги, многобройните ви писма, а именно 3. Разбърквам ги отново на случайен принцип. А именно 1, 2, 3, за да стигна пак до първото писмо, поне съм се подготвил първо за него. И така.
Добри Нинов от Свищов пита. Наистина ли България е водеща сила в космонавтиката и защо? Да, наистина сме сила, глупчо малък. Тук космонавтиката е придобила нечувани размери. Тя е закодирана в гените на българина и са специално разработени за това механизми на основата на мериен сулфат, бикарбонат на сплав и живовляк. Абе, не дей да пасеш овце на паркинга, бе. Чуваш ли, бе? Махни поне коча. Така, известен факт е, че наши космонавти пренасят извънземния живот на Земята с цената на много под ти казвам. Веднага се започва строежа на музей за извънземните, но и до сега една шпакловка и замазка. Затова втора вълна космонавти връщат извънземните породните им места. Да, и когато музея бъде готов, завършен, ето, забележете, трета вълна космонавти отиват, връщат тези извънземни и ги вкарват в музея. Ето така, ясно става, че колкото повече извънземни приятелства, толкова по-развита космонавтика. Момченце, какво гледаш под колата на тази възрастна жена? Какво очакваш да намериш там? Бърш там! Не ти, бе, момченце, госпожата да се разкара, неугледна е. Така, втори въпрос. А именно, колко фрикасе се слага на пиле фрикасе? Ха, така ли. Силен въпрос с историческо значение. Ами, много просто. Слагат се две или три равни части. Според това, колко е голямо пилето и колко фрикасе ще поеме то. И стигаме до третия въпрос. Дано да е по-любопитен. Така, естествено. Кое е първото? Кокошката, яйцето или микровълновата фурна? Това, скъпи зрителю, е елементарен въпрос за предучилищна възраст, но предвид предаването, в което се намираме, абсолютно удачен въпрос. Така, ще цитирам Библията, а там е казано: в началото бе Словото. Благодаря ви. Ало, Никодимов. А, Николаос. Бе, ти всеки път ли ще ме поправиш, бе? Да. Айде, поемай и ти да свършиш някаква работа, че аз имам неотложна работа. Айде. Беше всичко от нашата комеди сряда, дами и господа. Новината, която няма, ами няма да я чуете днеска. Утре ще се забавляваме в студиото и ще ровим в мрежата с медийния експерт Георги Лозанов и непокорната Лиляна Ангелова. Очаквам ви точно в 22:30, а до тогава не забравяйте, че до Коледа остават 86 дни. Боже, нямам време. Чао!